И казва, че времето спира, когато съберат се две души. И казва, че всичко утихва, когато любовта започне да звучи. Ставам вечер, лягам сутрин, ах какво ми е. Между четири стени затворен, ах затвор ли е. Нуждая се от топли мисли, закрувам ми студен. Не изгрява слънцето за мене, аз ли съм проблем. Ставам вечер, лягам сутрин, ах какво ми е. Между четири стени затворен, ах затвор ли е. Нуждая се от топли мисли, закрувам ми студен. Не изгрява слънцето за мене, аз ли съм проблем. Нещо ме тревожи, сънувах тебе с нощи. И толкова ли сме сложни, вече не ме ли помниш? Нещо ме тревожи, сънувах тебе с нощи. И толкова ли сме сложни, вече не ме ли помниш? Отдавна не виждам и блясък, нито надежда, нито пък меракът. Отражението е екрана на моите очи. Ставам вечер, лягам сутрин, ах какво ми е. Между четири стени затворен, ах затвор ли е. Нуждая се от топли мисли, закрувам ми студен. Не изгрява слънцето за мене, аз ли съм проблем. Ставам вечер, лягам сутрин, ах какво ми е. Между четири стени затворен, ах затвор ли е. Нуждая се от топли мисли, закрувам ми студен. Не изгрява слънцето за мене, аз ли съм проблем.